Миньорите от рудничната и преработваща компания край Мирково отбелязаха професионалния си празник на 23 август. Събитието се проведе на площада в село Мирково, където беше построена голяма сцена по повод на събитието. Празникът беше уважен от множество ръководни кадри на компанията. Професор, доктор на техническите науки инженер Цоло Вутов, Драгомир Драганов, Доминик Хамерс, директори и ръководители. Сред присъстващите беше и кметът на община Мирково Цветанка Йотина. Приветствия по повод празника направиха Йотина и Иван Кунчев. Добре дошли на концерта, организиран от Хаваца Камет по случай Деня на миньора. Всички ние се трудихме неуморно през тези години за постигане на по-високи и по-високи резултати. Благодаря за възможността да ви поздравя с вашия професионален празник. Наред с пожеланията и поздравленията, искам да изкажа специална благодарност към Елаците Мед и дружествата от Геотех Мин. Заедно сътворихме много. Реализирахме много проекти в областта на инфраструктура, култура, социални дейности. Силно се надявам за бъдеще да продължим в същия дух. Водеща на събитието беше Магиджа Наварова, а от сцената на площада в Мирково се изявиха духов оркестър Мирковски орли и приятели, школа средногорци, танцов клуб Мирковско хоро, мандолинен оркестър Петър Панов, фолклорна група към читалище Христо Ботев в село Мирково, вокална група Оренда и танцов ансамбъл Балканска младост от Етрополе. Изпълненията на Стоян Янкулов Стунджи, Магиджа Наварова, Стефан Вълдобрев и обичайните заподозрени предизвикаха аплодисментите на присъстващите на площада в Мирково. Празникът продължи с коктейл. За миньорите от Етрополе имаше подготвена и програма на следващия ден.